двама артисти, защото... Но иначе може да се занимавате с приложна магия, това е друго. Как променят усещанията за света? Представете ли си, ако ви се даде такъв проект в по-глобален план, така да промените светлината и ситуацията навън? Ами да идва проекта, да ни го дават. Бабаги, когато нещо е решено в малък мащаб, то е решено и в голям. Така че ние сме си свършили, дали сме заявката, а това е въпрос на време да дойде. Така че спокойно ще дойде. А в този ред на мисли, който Ренката сподели, че полицаите не са вярвали, нали си даваш сметка какви различни светове обитаваме? Една група... Това е на много малко разстояние обитават различните светове. Точно така. Едни са се оградили с огради, с стени и треперят вътре в душите им мрак и ужас, защото някакви студенти искат отговори. То не е само за това. За морал и реч, за чистота, за светлинка. Те не могат да разберат тази малка изконна разлика, че светлината и мрака винаги са едно до друго и те са избрали позицията да стоят в тъмната част. И какво беше това с мрака и с Хамлет в другата държава, която обитаваш? Има нещо гнило там, но мисля, че по-гнилото е тук, съвсем близко място до галерията Париж-Москва. И крайно време да помисля... Ти си тук и заради събитията, не си в Дания, не само заради изложбата си. Не мога да бъда на друго място, където съдбините на България са така помляни. Да биеш през 16 години децата на София и на България е най-малкото непочтено. Ето, че не са ги били, само ги покървавиха, всъщност това не е бой. И това не мъчи, тързаеме. И не съм единствения. И хубаво, че слава Богу, такава ми е работата, че с удоволствие работя. И каква работа е, хора, работя с удоволствие? Значи не работя, аз се забавлявам. За хората, които може би очакват да анонсираме съдържанието, не само формата емоционална и буквална на изложбата, какво могат да видят от теб в съжителство с Тео в тази изложба? Показваш какво? Ти как ги наименуваш, как ги озаглавяваш тези модули? Аз ги наричам състояния. Могат да се нарекат състояние. Моето лично състояние и удоволствие от тази изложба е глътката въздух, която е много приятно усещане, говорейки цяла година и следващата учебна година отново от началото за това какво може да се получи, какви възможности дава модула, какво удоволствие да го поместваш в различни планове. Багино, за този модул има идея за какво. Това не е просто модул, това не е просто форма. Идея за какво даваш. Идея за възможността непрестанно човек да гради и безкрайно човек да гради. Като под гради разбирам много широк смисъл. За останалите, за себе си, да успява да изказва. Това е примерно 1 лев. Това е една нота при музикантите. Това е квадратен метър при архитектите. Какво трябва да има в едно изкуство, за да ти задържи погледа, за да ти спре ухото, за да ти се фокусира сърцето? Първите сигнали на нещо, с което се срещаш в изкуството. Това е много сложен въпрос. Аз ще започна да му отговарям. Трябва да прозира, да се вижда, да се чува, да се разбира, да се излъчва и да влияе усещането за професионализъм. Дори простото око и човек с по-нерегулирано виждане към нещата от изкуството приема винаги по-добре нещата, които са професионално направени, когато те са съвсем систематични или когато те са хаотични. В този смисъл смятам, че таланта, с който всеки от нас се ражда, е добре, когато в съответната доза всеки го възпита, каквато е нашата роля в голяма степен с Тео също.
Кажи го на микрофон, да не е като шушукане зад слушателите. Как ще си шушукам? Уважаваме слушателите повече от всичко друго. Въпросът е, че питаш до кога. На 8 включително изложбата продължава, а на 9 си събираме нещата и ги носим в приложното училище. Тоест студентите преди да отидат да купонясват, да минат през Раковска номер 92, където на кюше да употреба този турцизъм се намира столичната галерия Париж-Москва. Баги иска нещо да пише. Добре. Лили Балева, директорът на приложното училище, която е рожденничка. Има изложба в галерия Средец. Да, и скоро ще бъде мой гост, защото отдавна я обещавам. Поздравя. С най-топли чувства и двамата сме завършили това училище, а тя дойде млада учителка в... Как си я спомням, толкова млада и хубава. Такова гадже беше. И толкова е сериозна и хубава сега. И какво училище направи през последните години? Бива си като директор. Направо изумително. Да се не надяваш на какви способности. Тя има идеи да представя автори, които са завършили училището. Доколкото знам, професор Жоро Янков също ще се представи. Ние имахме честа да бъдем поканени от Емили и галеристката е също много активна и тази инициатива и хареса и допада и ще представят, т.е. нас ще представяме и ще зареждаме, и то е най-нормално да зареждаме по-младите ни колеги с това, което нас ни вълнува, дано да продължи нататък. А онзи въпрос, който ти отправи към двама ни, относно какъв е процеса, изкуството всъщност идва от думичката изкусно. И когато, независимо в какъв жанр, независимо каква медия се ползва, първото трябва да е изкусно, да е естетично. А естетично всъщност е любов. Нищо повече. Ако не обичаш това, което правиш, никаква естетика няма да се случи. Забавлението всъщност чрез чувства и мисъл да изразиш себе си, да изкажеш позиция, да изкажеш... Абсолютно съм съгласна, точно така е. И тук си записах нещо, за да не го забравя в абсолютно продължение, според мен, на това, което казваш ти. Заглавието на нашата изложба и повода за нашата изложба, т.е. модула, е нещо, което чрез което се конструира красота и естетика, ако мога да го нарека. Че хубаво. Видимата и невидимата тухличка на съграждането пък за мен е една нова естетика. Знаеш, това съществува. Ние нищо ново не сме измислили, само формата ни е такава. Без система, структура, обществото, клетката, човека, целият свят няма да съществува. И ние само правим нашата гледна точка, представяме. Нищо повече. Абсолютно. Светлинката къде е? Светлинката къде е? Светлинката е там, където е най-големия контраст, както каза Тео преди малко, между истината и... Или истината. И другата дума, която каза в едно произведение на изкуството. Всички знаем, че там, където е най-черно и най-бяло е центъра и е светлината, и да пожелаем на всички хора да се умяват в истински и преносен смисъл, когато се захванат с нещо, да пазят една малка част от листа чисто бяла. Обикновено Тео не се обгражда с тъмни субекти, обикновено избира светли хора. Сигурно, защото съм много черен вътре. Светлинката къде е? В центъра. Оттам лъчи, оттам пръска светлинка и зарежда. А няма да я видим, ако не беше тъмно. И е точно както трябва да бъде. Как ще знаем какво е светлина, ако няма тъмното около нея? Битката е много яка в момента. И аз преди малко ти казах, че накрая винаги е най-тъмно и най-светло. Багряна Тасева, Теодор Лучев, столичната галерия Париж-Москва със своята изложба проект Модуле. Бяхте в часа на синята мъгла с Райна Йотова, когато друго време и друга да е.